общи линии това е всичко, което нали, можем да ви представим и покажем с моя партньор, приятел и съдружник. И сега вече е време да се оттеглим на заслужена вечерна почивка. Нека да тръгваме. Ето той може още веднъж тук да ви покаже нали, моя оператор. Общо взето нали, целият пейзаж, който надявам се много ще ви хареса. Изключително красиво место. Да. Наистина платихме доста сериозна сума от няколко милиона, но така е, кефа цена няма. Нека значи да продължим и постепенно да завършваме нашия филмов материал, така да се каже. Да. Времето е изключително приятно за разходки. Тук обикновено се организират вечерни нощни партита на Playboy, на които ние сме съорганизатори и жури. Да. И друг път ще ви покажем, надявам се, повече тайни, които се крият в нашето ежедневие, така да се каже, и в нашите покои. И така, чао, всичко хубаво!